След основното предназначение на телефона, да се говори по него, с появата на смартфоните започнахме да използваме слушалките си за браузване и малко по-рано за снимане. Това удобство е незаменимо. Винаги в джоба си имаме джаджа, с която да запазиме желаният момент. Но с какво качество? Уважаеми зрители на DigitalBG, по традиция ви показваме първи ревютата на най-новите топ технологични продукти. И този път ще останем верни на себе си и първи ще ви запознаем отблизо с 41 мегапикселовата Nokia 808 PureView. Ще започнем с дизайна на тежащия 169 грама телефон. Той е ефектен, масивен и нестандартен. Теглото е осезаемо увеличено заради Carl Zeiss оптиката, която имаме в задният панел. Пространството около нея е по-издадено с няколко милиметра спрямо общата равнина. Точните габарити на 808 са 123,9 мм височина, на 60,2 мм ширина и дебелина от 13,9 мм, като в тях е включена и споменатата издатина. В ръката на ползващият го телефонът прилепва добре. Първоначално си мислихме, че бабунката ще ни пречи, но се убедихме, че предположението ни не е вярно. Материала, който Nokia са използвали при изработката, е здрав и труден за цапане. Нарича се поликарбон. За него знаем, че е много гъвкав, а някои от по-незапознатите често го бъркат с метал заради обработката. Цветовите варианти при пускането му след няколко седмици на пазара ще са черен, червен и бял. Дисплеят на Nokia 808 е 4-инчов капацитивен AMOLED с 16 милиона цветови оттенъка и 360 към 640 пиксела резолюция. Това прави 184 пиксела на инч. Резултат нареждаш го сред челните позиции при предаването на изображението. Същият има десетопръстен мултитъч и Gorilla Glass протекторно покритие. Сензорите, наличието на които разкриваме тук, са акселерометър, компас и сензор за близост. Последният спомага до известна степен за щадението на батерията, която при 808 е литиево-ионна с заряд от 1400 мАч и капацитет на автономна работа от около 11 часа. В горния десен край на дисплея на Nokia PureView намираме спомагателна при видеоразговори VGA камера с 480p и 30 кадъра в секунда. Истинското чудо на техниката за снимки се крие на задният панел. Разкриваме оптика Carl Zeiss. Забележете, 41 мегапиксела, от които реално ефективни са 38 мегапиксела. Максималната разделителна способност на направените снимки е 7152 към 5368 пиксела. Така лесно можете да направите една обща снимка на, да речем, семейен портрет и лесно от нея да кропнете отделни по-малки на всеки един членовете му. Като при това качеството не се нарушава, размазвайки изображенията. От друга страна можете да направите снимка на пейзаж в града и с зум да видите детайли, които до този момент бяха непосилни за телефоните с камери. При желание можете ръчно да смените резолюцията към 5 или 3 мегапиксела. Използваните формати са 16 към 9 и 4 към 3. Размера на сензора е 1 към 1,2 инча. Имате ND неутрално си филтър и до 4 по дигитален зум. Наличен е още баланс на бялото и автоматичен фокус, а при нужда от още светлина на помощ идва силна ксенонова светкавица. Видеото се заснема в Full HD с 1080p и 30 кадъра в секунда. При стендбай на телефона и бърза нужда от снимка, не е нужно да влизате в менюто за старт, за фото и да губите време. Nokia са добавили Fast Shoot бутона, с който сте готови да запаметите желания кадър за по-малко от секунда. За да добиете още по-нагледна представа, снимка направена от Nokia 808 PureView можете да видите в текста към видеоревюто ни. Процесорът, който движи всичко това, е 32-битовият ARM Cortex-11, работещ на 1,3 ГГц. Имаме 1 ГБ ROM и 512 ГБ RAM, а вграденото пространство е 16 ГБ. Наличен обаче и слот за microSD карта памет. Посредством него може пространството да нарасне до още 32 ГБ. Операционната система, която Nokia са избрали за телефона, е Symbian Belle. Цената на Nokia 808 PureView премиерно е около 1300 лева, но вече родните мобилни оператори анонсираха с договор и цена под 900 лева.